Току-що регистрирахме листата на 23-ти многомандатен избирател район. Това е най-дългата листа в държавата. Както преди една година имах възможност да кажа, на нас ни трябва първо обединение в партията, второ обединение на цялото ляво на национално ниво и трето ние излизаме с нови лица и нови идеи и всичко това днеска е факт и наистина с така голям ентусиазъм тръгваме към поредните, за съжаление, предсрочни парламентарни избори, но този път с убеденост, че лявото ще бъде много добре представено в парламента. Както виждате зад нас част от кандидатите за народни представители в 23-ти МИР. Постигнали сме един невероятен баланс между опита, младостта, хора с, както казах вече, с нови идеи. Нашия водач на листата Габриел Вълков, той е председател на Младежкото обединение в партията. Мисля, че това е една изключително силна листа с, разбира се, много експерти в самата листа, с хора с изключително сериозен опит. Ще дам думата на господин Вълков, той да представи част от кандидатите. И основните послания, с които ще обедините лявото и хората да гласуват за вас. Здравейте от мен. Това, освен че е най-младата листа на БСП в цялата страна, тя е пълна с много експерти, и млади експерти, и по-опитни такива. В листата е доцент Атанас Мангъров, доцент Наталия Киселова, също имаме Борис Панкин, режисьор в листата от културните среди, т.е. листата е цветна, с различни хора в нея. И на това, на което най-вече залагаме, разбира се, новите политики, защото нещо се прави само с нови лица. Заради това сме заложили нови политики в сферата на първо дете, защото 23-ти МИР е мирът, в който има най-много млади хора в цяла България. Тоест за нас приоритета е първо да си намерят работа тези млади хора, след това да си намерят жилище, защото това е огромен проблем за мира. И на трето място, но не последно, разбира се, те да си направят първото дете в България, в случая в София. Това е нашия основен приоритет. Това, разбира се, става през различни политики в тази сфера. Първо, достойни възнаграждения на труда, след това преференции за закупуване на нови жилища и, разбира се, облекчения от данъци и различни помощи за закупуване за ново дете в семейство. Като основната идея на това цялото нещо е да се борим с демографската криза, защото това е един от основните и най-големи проблеми в България. Господин Вълков, кажете ни на кои места са госпожа Киселова и господин Мангъров, тъй като те са така две личности, които са медийно познати и би било интересно да знам къде сте ги наредили. На трето място е доцент Киселова, господин Мангъров е на 25-то място. Той така пожела да бъде на края на листа, да помага с каквото може, с идеи и с опит, разбира се, експертиза. Разбираме, че господин Минчев, така той също медийно интересен, не е приел или поне не е потвърдил за този 23-ти МИР поканата, която е направила организацията. Нека аз да ви кажа, всъщност господин Минчев е номинация на район Оборище, това е в 24-ти многомандатен избирателен район. Към момента, сега предстои да получим листите за 24-ти МИР, така той е на четвърто място, като гражданска квота сложен там. Аз разбирам интереса на медиите, разбира се, към едно определено. Именно, както казах, ние в листите и в 23-ти, и в 24-ти МИР имаме изключително много качествени и смислени хора. Колкото до господин Минчев, той е помагал през годините много на нашите колеги от район Оборище в предизборните кампании и те са преценили, че той би бил добро допълнение към нашата листа. Той е приел, разбира се, абсолютно всички наши послания и леви политики, с които излизаме пред българските избиратели и не виждам абсолютно нищо необичайно в това нещо.